Tu travailles à YouTube? Ah, qu'est-ce que tu veux? Je vais voir juste ça. Mais non, non. Je vais voir juste ça. What? Ona o adamı vidiš. Vidiš narsa. What? Oh. Sa padlo. Oftos debele. U, kombajnata Dani ti čulja. Davaj, davaj. Живота. Стресиран съм сега, не мога да чуя нищо. А ти слуша ли? Да, слушах я. О, така усещам, плея. Не, не го усещам. Война. Nope. Еее, слаб съм. Спълна газ. Спирай, брат. На-на-на-на-на. Скаш ли да правим на-на-на-на? Вер, вер. Тук да попай на-на-на-на-на. Пак му обе не гара. Иват. Виж. Иди. Ето край. Много, вече ли видях? Знаеш ли на кой си? Да, знам на кой си. То всъщност си стоя. Ще има линк към канала на Флайчо, който прави монтаж. Окей, да. Слави. Къде ти там, Слави? Абе, то ще има негър, не му ли свършиха патроните, бе? Ще напиша Слави. Ще дам, да. Това със сигурност не е на Слави. Видя ли? Да. Да, ще увиш каква е главата на Слави. Да, определено. Определено това е тя, не е. Да. Айде ще сложа главички на вената. То спот усещам, че ако не ми хареса, като го свършаш, ще ти кола строиш пак, бе? Да. Ай, успешно. Айде, успешна седмица на село. Ау, Виктория, какво правиш, бе? Ах, миндила му, как мята гранати. Този герой ми се повръща от него, само задържа него бутон. Хил нема, бе, хиларче. Менек! Им танка! Тоска. Нямаш ли душа? Аре, брат. Таш, чо? Ела, да виж. Тука надолу не е, таз ще дигам купон. Ня. Чок. Да виж как съм заоградил на Слави главата. Този Виктор няма се оправил, сещам. Къде ти е ми купон, виж. Бах, ти съм убил. Май, Слави. Да, зло. Но пак ли ще загубим количката? Зами се сега някакви торци. Не знам, аз съм дома. На един патрон живот ми беше, бе! Поне ми е... Не, аз гледам често и те общо. Но баси майнкрафтерите ви...
Ще от малко ще влезе. Шшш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 šš Най-накрая, след клипа, най-накрая, бе. То с каква глава си сложила? На тези глави, бе. Като на гамя мод ли си? То спукна, бах ти слабе. Уа, а що не мога съм на гамя мод? Да се убих и тя мене убила, майка ти. Сеш глупо в тария ми да трябва да режда всичко. Силеща, брат. О, аз имам сил тъчна, брат, брат. Изи. Как му събирам за ръката си. А, негара пак е зад мен. Пуснах си кюто и ма уби през него. Значи този Виктор, не знам, че го репортна на края на играта, че ще го репортна просто. Не мой такъв тапанар да взима килови, че. Ай, вишай, когато да се стане да пеево. Их така ли, сериозно. Пак ме уби през килото! Ваните си ги направиш или си пикат друга стая? Ай, да се предоговориш за Майнкрафт, бе. Да. А, да, да. Пери, още не е, може да бъде. Абе, да говориш за Майнкрафт, Майнкрафт са това. Ще го направя и аз тъпно да на едно ниво става да пиш. Нали ще правим всичките тако да са на едно ниво. Хубаво. Ох, сега там трябва да вземем тъпи обжектив. Айде да се съберат на едно място и да ги лутне и да изи Виктори и да вземе топ плейш от Самсоп. Ох майко. Ай, ако не умра преди да отида. Къде е тъпака Виктор, бе? Аре, гърчи са пайте. Ха-ха-ха, пукна! Изи! Не любам, не ти не раздавам! Изи! Добър вечер! Да, разбира се, че той изи. Взе от пяве, човек! Взе от пяве, човек! Аре, Дани, влизай в Майнкрафт. Не се я врата. Влизай в Майнкрафта. Мерка с бавна работа. Айде да цъкаме Майнкрафт. А това ще и за днешното видео. Абонирайте се. Ай, че Дани, че ще играе Майнкрафт. Харесайте, аз няма да играя Майнкрафт. И чао. Ще играе Майнкрафт.